Монстре! Шатуле! Васе, обещах на куцака да ти говоря, да, в смисъл да ти казвам един месец Шадлахекс. Окей, Шадлахекс, какво правим? Чакай, първо да вляза. Къде ще влизаш, бе? Лаши момче. У вас! А, голем си. Така, трябва да си избере име. Добре, айде ще се кръста Шадла... Шадлахекс, готов. Шадлахекс, не бъде. Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупайте лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZOMBG и утре вечер от 22.00 съм наживо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете то в описанието. А сега, приятно гледане! Хора, героите имат нови много яки умения и сега ще ги разгледаме. Първият, който се казва Багър, има способността да носи повече предмети, след което има пасив и този пасив е да бъде по-тежък и когато съседът го хване, самия съсед се движи по-бавно, защото, както казах, това е кюфтенце. И третото умение, което много е пасив, са силни колена, което дава 20% по-малко fall damage. Следва Брейв геройчето, което има способността да бяга от съседа, но за да се отключи това умение, трябва преди това 4 пъти да го ударите с предмет. Имаме детектив, който получава случайна снимка на ключ, който се намира някъде в къщата. И след като вече вземете този ключ, той получава нова снимка за друг ключ. И второто му умение е да открива случайен ключ в къщата, но преди това трябва да е взел други два ключа. След което имаме човек-изобретател, който може да крафтва различни неща, като тиган, фенерче и той райфъл. И другото му умение е, след като събере 5 такива зъбни колела, да направи онзи инструмент на съседа, който му позволява да отключва и заключва вратите. След което имаме лидер, който има умение да дава буст на хора в близост от 10 метра до него. Следващото умение е да въодушевим 25 деца, което не знам как ще стане. И след това ще имате умението да заслепите съседа, когато е в близост от 4 метра до вас. И последният герой е скаут, който има умението да носи прашка и да вкарва по 10 кръв на удар. И кое стабилитито му е, когато удари съседа 3 пъти, получава перманентен спид бонус с 15%. И преди да започнем, нека разгледаме и уменията на обикновения съсед, тъй като на мен все още не ми е отключен този тук, въпреки че съм изпълнил нещата, които трябваше. Явно ще трябва да почакам, може би за следващия път. Така, съседът може да поставя трапове, да се превръща в най-близкото дете. И третото умение е Rage, което е пасив и това, което му дава този пасив е да става непобедим, когато е ударен 5 пъти подред. Така че, както е хубаво да го удряме, така и не е хубаво да го удряме. 5, 4, 3, 2, 1, удри! Я да видим кой ще бъде първия съсед. Така, деца! Мали! Това е направено много страшно, бе, човек! Как се тичува? Ох, да как? Да се, нали знаеш, че абсолютно както винаги е. Какво? Няма никаква разлика, какво е страшно, бе. Не знам, в началото започва страшно. Монстър е, стой далеч от мен! А! Чакай! Аааа, Васето е. Помощ! Стой далеч! Някой ме цапардос с ваза. Чакай. Аз все още не съм открил ключ обаче. Нещо май са направили. Да, май, Васил, аз намерих ключ. Аз търся, ама... Да, чакай. Да. Куцакай, човек. Къде е тоя? Далеч! Оле, не, мале... Ти снива се, шо избяга толкова? А, кой? На къде си тръгнал, като разбачам ключ? На чакай, бе! Ами, а... Нагоре, на къде? А някой! Някой отвори врата! Някой отвори врата! Василе, Василе, Василе! Коцене! Не ме хвърли, бе, гадняр! Хвърли по куцака, по Васил. Хвърли по Васил. Защо по мен, ей? Защото очевидно, че не съм аз, защото вкарах е.
помощ, бъсето ме гони! Твоята земка, ей! Така е като издаваш! Ще си траеш! Ема тук, бе! Ема тук! Гадно, малко! Не! Не! А така, а така, още веднъж му ударете! Още веднъж! Ще откача! Ела тук! Ела тук, малко коци! Коци! Вкусно коценце! Най-скучната гонка на земята. Ела тука, бе! Брат, се едно и... О, педо! Брат, как ме прескочи! Чот се едно гнусно педо и затова те прескочи. Айде! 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 Стана! Коце, ти си моята надежда! Парцалчета! Поне един от нас да оцелее! А, what? Чакай, защо? Абе, което ги прави нещата, бе. Добро е. Е, това беше шит. Айде, рип. Ела тук, ела тук, детенце. Не, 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 коце, не дей, не дей, бягай просто. А, Васе, не го стреляй, бе, какви сте гранати мята, стреля, това да не ти. Моето детенце, здравей! Васе, здравей! Васе? Мачкай! Васе? Оу! Ти урети си, бе, с кво го стреляш и после момент на някаква граната? Хорих му фенерчето. Не мога да повярвам, че мене ме пусна първия път със се човек. О, не бе. Не, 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 не. Пак бяга този, бе. А той път ще бягам наистина. Пак, стига ме шиба, бе! Ще те изям! Чакай, аз се заключвам тук. Не, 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 не! Монстър, махи се. Аз бягам от тях, се. Абе, така ще кажеш ти! Монстър, не ти вярвам. Не ти вярвам. Васе, не вярваш на монстърчето. Да, не вярвам на монстърчето. Как му е да не вярваш? Ти провери ли тия шкафчета? Не съм проверил, бягах от теб. Къде да проверя? Чакай. Ох, аз ще се затворя тук. А, няма ключ. Така. И тук няма... Айде, отключено е. Дай някой тук чака си пред това. Фига ти най-ли останаха. Айде, остри ме, де. Монстре, какви катинари останаха? Огни ми, не ме интересува какви катинари ти остават. Умри тогава, щом не казваш. Омага пак, спаси ме, кой Алекс, Алекс, шивай го, шивай го, шивай го. Шивай го, Алекс. Не виждам, бяло ми е. Брат, пак ме пара, шивай го, шивай го. Удри, браво, удри. Пак ме хвана, ме пара, не виждам нищо, нещо свети в очите ми. Помощ. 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 Човек, свети всичко, пак ме хвана, Алекс, удри, удри! Чакай, аз ще се напекам сега. Удри! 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 Обиколих всички стаи и не съм намерил ключ! Уби ме, човек. Еми, някой, който е с детектива, ако може малко да помага. Обиколих целият първи етаж и не намерих нито един ключ. Това реално ли е? Я да видим Шадала Хекса. А, я, тук вътре. В колата не знам дали има ключове. Хора, кой си ти? Ей, дете! Брат, имам пушка, стой далеч от мен! Ще те гръмна! Не ме е страх да я използвам! Аз ти казах, че те гръмна! Човек! Погребах го направо! Стигате! Един ключ искам, игра, моля ти се! Нещо дръмна. Гарга. Да, знам. Насам какво имаме. Фенерче... Аха! Ключ! Най-накрая! Доживях! Е, тия може би вътре, в тия, оранжевите. Не ми се вярва. Ааа, монстъра си знае. Ооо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 
Време е да изпълним най-трудната част. Мале, човек обаче тук долу, ако не е отключено, не знам какво ще направя. Сериозно ли? Брат, спеши разключвайте, те не ми трябват! Катери се, маймуна, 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 маймуна! Не! Гаден шиван клоун, откъде изникна? Ой, чувам нещо. Брат, някакви пизици... Някой го хвараха! Мале! Ужас! Аз бягам от тука! Мозваре, намери ли ключ? Не. Ох, да му се не видим. Добре, аз претърсвам шкафовете. Танк! Какъв танк, бе? Някакъв танк. О, мога ли да стрелям? Искам да стрелям. О, не, аз ще си го носа този танк. Танк! Човек, ела. Мале, намерих някакъв гир. Да покажа какъв хубав танк намерих. Къде? Не знам, ти кажи. Чакай. А, ето те. Не, ти гнусно! Създанията! Ще те убия тебе, ей! Настигна. Ще настигна твоята малка семчица! Ох, хедшот! Това го изиграх перфектно! Бързо, спаси го! И в какво превърна се в... Чакай! ...бруткури за изчезнали хора. Чакай! Кой още е вътре? Убих всички? Не. Остави един. Ти уби само мен и Алекс. Не, три му убих! Не. А, добре. Опа. Ева тук. Човек, той само бяга! Мишка такава, ела тук, бе! Не. А! Е, това беше добро. Ааа, дете гадно! Ела тука ти! Що го хвана за ушите така гадно, бе? Втора победа! Мале, не е никак лесно да си дете, а пък когато си съсед, направо ги размазваш. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутончето, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.